Някакви въпроси, ако има към мен. Само веднъж, нямаме възможност повече. Колкото да видите как изглеждал Сократ и така малко нещо да научите. Който се е заинтересувал, може сам да си го изглежда целият филм вкъщи, на спокойствие. Така, това е темата за нас. Първата. Втория раздел. Филма както ще го оформим. Ето имаме първа тема за... Хайде сега за другия път запишете тема нова. Тя е формулирана така, като един въпрос. Защо съществуващото съществува? Защо съществуващото съществува? Така. Въпросът не е зададен дали съществуващото съществува, а защо. Има разлика, нали? Да. Ако някой ви пита съществува ли съществуващото, значи ви пита глупав въпрос. Не? Обаче защо съществува е друго. Така. Има там, че видите много въпроси. Това е седма, да. Уводна тема в този раздел, най-трудният раздел в философията. Нарича се онтология. Учение за битието. Учение за битието. Така, хайде сега по днешната тема, който каквото успял да открие, да разбере, да заповяда, да го съобщи. Това не е втори част, нали, ако изключим филма по този раздел, по този цикъл вече. Това е втори част. Те сега. Казайте те. Хайде всички, които желаят, един път ще ги изслушваме. Изводи в нотата. Хайде. Здравей, Боре. Да. Начало. В зависимост от ситуацията, в която се намираме, ние си създаваме мисли и разсъждения какво ще е начало. Всеки мисля, че всяко начало е красиво и бяло в живота, често се случва точно обратно. Без значение за какво става въпрос, началото е трудно. Колкото човек да бъде разбирането на началото. Защо аз самият съществувам? Всеки е дошъл на земята с някаква мисъл. Е уникален, единствен, има своите принципи, цели и мечти. Съществуваме, защото непрекъснато искаме да стигнем нещо в живота. Постоянно търсим нови неща, за които да живеем с бой и така да съществуваме. Това е моят принцип. Човек е различен, всеки определя своя принцип или принципите си сам. Принципът може да бъде определен с приятел, което обединява нашите мисли. Те могат да се променят никога. Чакай малко. Тие дето приказват, защо сте дошли в час? Да се поговорите, така да се видите, тъй ли? Той чете по тема, която изобщо не го слушате. Абсолютно. Не само, че не го слушате, нямате намерение да го слушате и даже демонстрирате, че изобщо не трябва такива неща не ви касаят и няма да ги слушате. Никога. Това искате да покажете. Още някак миналата година може да излезе. Да излизате може да, когато има някакви спешни нужди. Физиологични. Те могат да се променят, но никога не изневеряват на принципите. Принципите нещо
Принципът е нещо, около което се съсредоточаваме, въртим се около него, но не го преминаваме. Как да дефинираме своя принцип? Принципът може да бъде сравнен с критерии и дори с някакви формули. Всичко това определяме сами на базата на нашите знания, мисли и преживявания. Всичко зависи от вътрешната ни нагласа, уменяме, разширяваме и усъвършенстваме нашите принципи постоянно. Така. Някой, ако иска нещо да го пита, да обсъдиме накратко неговите изводи. Не се дават тези. Иска ли някой да го пита? Няма въпрос, така към него. Какво е това? Един въпрос. Принципът. Какво е в философията? Какво е това принцип? Там има, само аз имам чувството, че така масово не сте. Първо, въпросът беше, разбирам ли трудността на началото? Втория, как да преценя кое е най-важното? Защото сега сме в самото начало, като сме говорили какво е философията, от тук нататък трябва да решим кое да бъде първото, с което да се занимаваме. Първият проблем, да. Не сте писали. И какво предложение имате? Все пак, кои от всички възможни въпроси философски, кой от тях да изберем и да го сложим на най-първо място? Имате ли такова предложение? Вие имате ли предложение? Има всякакви. Примерно, темата за човека да сложим или за света, или за природата, или за битието, или за космоса, или за Бога, или за живота, или за свободата. Коя от всички теми? Много теми. Същността на децата. Кое? Всички са важни. Те са дълбоко свързани. Но някоя трябва да бъде начало. Първата. Откъде да започне? Отбор! Да, откъде да започне. Нали ето, поставяйки въпроса най-напред, откъде да започна, трябва да отговорим на този въпрос. Какъв е неговия отговор? С кое да започнем? Всеки може както иска да предлага, но да Затворението на земята. Опита да обясни проблема за началото на всичко. Как всичко е произлязло? Всеобщия генезис. Никой няма точно отговор на този въпрос. Така. Имаш ли някакво предложение? Кое все пак и трябва да се научите, така като предложиш нещо, да го обосновеш по някакъв начин, да обясниш защо според теб заслужава този въпрос да бъде изведен на най-първо място. За кое? Който ще избереш? Тук има много варианти. Колкото философии има, колкото философски учения, толкова и начина да се отговори. А пък някой от вас може да измисли нов начин. Кой номер сте? 27. Така, някой друг желае ли да си съобщи изводите? Аз миналия път. Чете ли ги тогава? Не, само една, две, три точки бях направил и сега съм се готов, четвърта и пета. А на мен ми ги даде да ги чета тогава. Да. Хайде, ако обичаш всичкото го прочети, Цялото? защото ми се струва, че беше интересно. Разбираме трудността на началото. Според мен, независимо от къде да започна,
Или започнеш винаги ще стигнеш до някакви изводи, написани със свои думи, но целта е те да са с философски смисъл. Винаги началото е трудно, може би, такава ни е нагласата, защото е философия. Но не бива да е така, защото мислим и определяме дали е така или не е така. Все пак трудността на началото е мисълта, с която се справиш. Аз разбирам трудността на началото, защото не съм твърде запознат с философията и пише това, което смятам като за начало. За човек е най-вълнуващото. Човек е най-вълнуващо същество на Земята, той е изграден като по негов образец. Не може да бъде направен никой друг жив индивид. Човешко съзнание е постигнало всяко едно нещо, което изгражда света по различен начин. В смисъл такъв. Има много факти и документи, че той е най-силният в природата на живите, защото фактът, че той е доказан като енергия, поддържаща един град като Лондон, независимо каква енергия за определено време, това ми става ясно, че човек е нещо, което се справя с всяко едно нещо. Той е изграден как като чувства, характер и така по развитие на мисълта си е способен да пресъздаде всяка една мисъл философски. Търсенето на първоосновата на всичко съществуващо. Човек съставя план, по който се води. За да напише, каже или направи нещо, поне аз смятам така, защото за да съществува нещо, то е основано на някаква първа мисъл и това те кара да я доразвиеш, за да съществува съществуващото. Моите търсения носят върху себе си и печата на моята човечност. Сборът в моите търсения върху себе си и печата на моята човечност са основани на някакви качества, които притежавам, може би. Човечността си крие правдата, добротата и други качества, допринасящи за истинския човек. Търсенията, които правя независимо за кое нещо са отговорността, която носи моята човечност и разбирането от страна на други хора. Аз залагам на принципа на свободата. Да, разбира се, че ще заложа на принципа на свободата, защото без нея няма да се чувстваш философски и мисленето ти може би ще е закърняло. Философията залага на свободата, защото не би станала ясна на хората, които я изучават смисъл в нея. Смисъл в нея е точно това, свободата на словото. Това слово е защитено с думи, които те карат да се замислиш. Приложение към лекцията и избор на път. Тук наистина не знам какво да напиша, защото разбирам трудността на началото. Както вече го написах, не съм наясно с философията, не съм много наясно с философията и смятам, че трябва да се доразвия. Изборът на път ще зависи от това да си наясно с философията, за така че да се справиш с началото. Добре. Някой иска ли нещо да го пита? Това предишното по коя тема беше? Това е първата тема, само че съм си довършил и имах още 3 точки да напиша. Така. Някой ако желая нещо да го пита. Да обсъдим неговите изводи. Искам нещо да кажа. Вижте, излъчвате пълно безразличие, нали, към философията и към проблемите, които тук се налага да обсъждаме и да изучавате. Първият цикъл, след като 3 месеца се занимавахме и вие трябваше да се настройвате, да се нагласявате, да откриете някакъв смисъл, да се породи интерес у всеки. И това не става чрез дирижиране от някой. Нали? Аз ли трябва да се погрижа за вас, да ви се появи интерес? Защото обикновено така в български условия всеки гледа на друг да прехвърли собствената си отговорност. Мен изобщо не ми пука на еди кой си интересно ли му или не му ли е интересно. Той трябва да се погрижи, евентуално ако има някакво желание, стремеж, да промени нещата и да почне да му стават малко по малко интересни. Това си е негова работа.
По никакъв начин аз не мога да му се меся. Аз единственото тук се грижа, нали, това ми е работа, тия дето изобщо не ги интересува, просто да не пречат на останалите, които, щом са дошли, може и тук в час да се случи нещо и даден човек да му се появи интерес, да се породи желание и така нататък. Значи като минаха тия 3 месеца, да оставим, че 2 години преди това сте се занимавали с нещо. И ето сега 3 месеца са изминали пак за огромната част. То показват и оценки. Вие имате близо 2/3 от всички сте се де-факто провалили. Двойки или някакви мизерни тройки. Тук по философия нещата стоят така. Или даден човек иска нещо да научи и да разбере, има. То по всеки предмет, но тук особено ясно. Или има желание, стремеж, или няма. Като няма как. Провала му е гарантиран на такъв човек. За да се появи някакъв смисъл, някакво интересно обсъждане и така нататък, трябва да има интересуващи се хора, които питат, искат да разберат и така нататък. След тия дето си живеят с такива глупави представи, аз самия съм нещо над философията, това мен не може да ме заинтересува, защото аз стоя над тия неща. Той такъв човек страда от предубеждение, предразсъдък. Той си въобразил, че философията това са празни приказки или преливане от пусто в празно. И той не иска да се принизи до такова нещо. Нека да си живее с тази представа. Само, че не дейте да очаквате да се случи чудо, след като сте вече 11 клас, на никой няма да му направя компромис, това бъдете абсолютно сигурни. Трябва да си заслужи едно задоволително ниво, за да не отиде на поправителен изпит. Аз ви преди малко в началото на часа казах, че почваме най-трудния раздел – онтология. Наистина много трудно. По-голямата част от човечеството не може, акъла не им стига до там да се настроят и да почнат да откриват някакъв смисъл в тия проблеми. Това са най-фундаменталните проблеми. Той тук подхвърли, нали? Как всичко е произлязло? Защо съществуват нещата? Това число и ние самите. Това е една голяма загадка. Велика загадка. Значи, престъпно е да си човек, да имаш съзнание и изобщо никога да не си се замислял за тия неща. Защото от решението на тия въпроси зависи всичко останало. Ако разберем защо сме поставени в този свят, точно в такъв свят сме поставени, съществуваме. Това или е някаква случайност, абсолютна случайност, това всичко се обезмисля или има някакъв огромен смисъл. Значи идеите ти за разбирането ти за живота и за всичко тръгват от един общ корен. Ето тук ви корена в учението за битието. Разбира се, при дадени хора така съзнанието се развива, е по-инертно и се развива по-бавно и примерно след 30 години някой от вас може да се запита, откъде се е появил и така нататък. Някакви подобни въпроси. Късно е обаче тогава. Сега е момент. Всичко във вашата личност, духовни такива ценности, да стъпи на една сигурна основа и да се придобият така характера на цялостност, а не хаотични такива. Мисля нещо, но не знам защо го мисля, на какво основание и така. Такъв човек е голям наивник и каквото чуе му се струва истина. И има хора, дето умеят така да представят своите грешки, заблуди, илюзии и така нататък, много убедително изразяват и други хора с такава илюзорност. Има хора податливи на илюзии. Кои са тия? Тия, дето не могат самостоятелно, критично да осмислят. Да. Такъв човек е жертва на всякакви илюзии. Философията може да ви помогне да се спасите, да не ставате, да не допускате да бъдете жертви на такива илюзии. Масови илюзии има. Масови илюзии. Ето българина масово страда от една такава илюзия. Всички духовни неща са пълни глупости, според масовия българин. Това е религия, Бог, философия, изкуство, истинско изкуство.
За огромната част, масовия българин, има изключения, потвърждаващи правилото. По принцип, Няма такъв стремеж към духовното у нас. Виждате ли какви са владиците даже на българската църква? Владика, вие чухте ли? Знаете ли как благославя Варненския владик? Открива на някакви мутри хотел и благославя така. На много лета и ви желая много каймет. Представете си, до какво израждане се стига. Това е духовен водач. Ако в друга страна има такъв духовен водач, всичките негови там миряни, нали, хора, които ходят в църквите, ще възроптаят и ще кажат какъв срам. Той не може да бъде наш духовен водач. Хората го търпят. Сега си купил, той не е купил, подарили му кола. На Пловдивския владика му подарили часовник за 20 000 евро. Видяхте ли го там? Имаше едно предаване и се качва нашия Пловдивски владика на една бляскава кола. да. Както и да е, да не се отклоняваме. Ето вижте как нещата. Това е страшно, един народ, това е духовната сила на една нация. Тя дърпа към прогрес. И когато настъпи всеобща апатия, видяхте ли във филма Сократ какво казва? Вие ще ме убиете ми. Мен са ме пратили тук, за да служа на истината. Когато мен вече ме няма, едва ли боговете ще ми пратят някой друг. И тогава ще настъпи, каза Сократ във филма, всеобщо безразличие. Безразличието ще ви завладее. Ние пък безразличието ни владее съвсем. Така, аз няма да ви карам така, да ви произнасям речи, за да ви принуждавам, подтиквам и така нататък. Вие си решавате. Може е така, цял час си стоиме, без нищо да правим, от вас зависи. Аз съм на вашите услуги, що аз трябва да ви моля, искаш ли, хайде, чети, слушай, пиши, мисли. Може ли аз да ви принудя да мислите? Няма как да стане. Господине, може да въпитаме Да. на нещо. Кога е възникнал философията? 2500. Не, има пред, когато човечеството стигнало до такъв етап, че да възникне философията. 2500 и 600. Не, имам пред, когато вече Философията се имало... съществува, както човека може да мисли. Той може да мисли, обаче той не мисли изобщо защо е станало защо. Защото е нямал време да мисли, поради факта, че трябва да си набави храна. Да. Той цялото време му отнема да храна. Затова африканците са толкова изостанали от нас, макар че там е произлезъл живота, така се води. Че там са толкова изостанали назад, защото те цяла ден търсят храна да добавят на племето. Там всичко стои на готово, само се протегне и си яде. И как? Бананите и прочее. На банани ли се карат цял живот? Няма банани там е пустиня, бе. Пустиня, не само пустиня, а само пустиня. Кажа такова. Трябва първо човек да си набави храната, да има време. Има свободно време. Основните неща, за да възникне. Да почне да философства, трябва да има свободно време. Трябва да има свободно време, да имаш да знаеш, че Искате да да се кажете, превреш, че можеш да си наедеш. Много заети. много заети сте, нямате време. Ние не сме заети. Нашия принцип е защо да си даваме зора, когато има толкова много неща, където искаме да ги помним, искаме да ги опитаме. Защо трябва да се мъчим, да си вземем, да се затормозяваме. Всеки си решава за какво е важно за него. Вие сте решили, че философия не е важна. Нали, има Добре, по-важно. аз мисля, че трябва. На мен не ми се скоро. Откъде съм дошъл, мен къде ще иде, къде съм сега. Знаеш къде ще идиш, къде си сега, трябва да знаеш къде си дошъл. Защо е? Защо? Къде? Кой ти Да, защо трябва да знаеш къде си дошъл? Значи, ако знам как се реагира, защото това е целта ми на тази си няма. Когато в библиотеки ще се прави толкова работа. Тя да избереш посока, в която да се движиш, зависи каква посока си тръгнал в началото. Как си вървял и така нататък. Ето точно днешната тема е за това. Значи, за да разбереш настоящето, те миналото. Тук става въпрос за общо произлизане на човечеството. Не специално за него. Мисля, така, че той може да избира да тръгне по някакъв път, но това не зависи от къде е излязнал. Да. Господине, знаете какво чет хората? Не Стив Джобс, ами Бил Гейтс. Някаква негова мисъл. Като бяхме в училище, аз се провалих в един изпит по програмиране, обаче един мой съученик го взе. Сега той работи в Microsoft. Аз държа Microsoft.
Така става това. Той може да бъде. Кой бил гей? Там някакво. Просто знам кой е да Така. Кой не е? Така, някой друг иска ли нещо да каже? Желаеш да пофилософства по днешните въпроси? Разбирам къде беше така. Няма ли да кой е тази малко? Не, аз каквото исках да кажа, казах. Сега вие говорите. Вие как смятате тези въпроси? Как е произлезе на човечеството от вас? Най-общо казано. То е много ясно. Не е много ясно изобщо, според мен. Изобщо не е много ясно. Зависи, да, под въпрос е обаче за мен специално. Да, за вас. Как смятате, как от нас не задавате така въпроси? Вие как мислите? Вижте, аз не искам да проповядвам тук някакви възгледи, за да ви влияе на вашите. Нали? Аз се въздържам. Обаче за мен това... хайде говорим тук вече. Зададохме въпрос. Сега, всеки от вас и от нас, всеки от нас трябва да се намери своя отговор. Да. Аз за себе си съм го намерил, имам дълбока увереност. Защо човека съществува, кой е създал човека и така нататък. Това смятам, че е много ясен отговор. Сега има хора, които не могат да приемат този най-ясен отговор. Бог не е създал. Сега има хора, които изобщо не могат да асимилират какво е това Бог. Разбирате? Там е проблема. Те, като чуят тази дума, веднага свързват там с такива попове разни, които са с огромни кореми и прочее, такива някакви гнусни, отвратителни работи. Това няма нищо общо с вярата, с религията и така нататък. Сега, другия вариант, аз не знам дали сме говорили във вашия клас. Ако не Бог е създал всичко, нали, знаете там теория за големия взрив, в който нищо не е имало и всичко е било в една математическа точка. Тоест, никъде нищо не е имало. И Бог штраква с пръстите и казва да бъде свят, да бъде светлина и така нататък. Кой е създал Бог? Що ми е имало нищо? Как е имало Бог? Бог, чакайте сега. Бог е изобщо това, което казваме, има веднага в момента на сътворението, започва вече да има някакви неща сътворени от Бог. Сега въпросът е кой е кой е създал Бог, кой е било преди Бога, нали? Защото щом Бог създал света, ако Бог е създал... Къде е това Бог сега? Чакайте само. То много често се задава такъв въпрос и много хора, ето този въпрос им се вижда достатъчен изобщо, че е глупаво да говорим и да мислим за Бог. Къде е Бог сега, господин? Бог е по дефиниция... Бог, да питаш кой създаде Бог е много глупаво, защото Бог по дефиниция е вечно съществуващ. За него няма възникване, няма създаване. Той съществува вечно. Бог е вечен. Значи, как може да задам въпроса, а кой създаде вечно съществуващо? Вечно съществуващото е вечно съществуващо, защото никой не може да съществува винаги. Тук е пак това като Бог, това е нещо възприето като Вселената. Кой създаде Вселената? Идва въпрос е Бог. И следователно на него и въпрос, кой създаде Бог, нали? Така не започва да се навръщат въпроси. Вижте, Бог... И става една поредица от въпроси, на които се стига до един въпрос, който не може да се отговори и се възприема, че това е началото. Да. А кой Бог? Хората тълкуват, имат различни тълкования за Бог. Какво име ще му дадем, няма никаква същността на Бога. Християнски Бог, Не, мюсюлмански няма Бог. значение. Бог е един и разните хора си го представят по различен начин. Нали? Някои даже изобщо не могат да си го представят и затова казват няма Бог. Моята теория е, че целият свят и цялата Вселена е супер малко, като молекулка някаква такава и има някакъв по-огромен свят, в който тя молекулка е изпаднала някакъв ъгъл и никой от тези случаи през толкова големия свят не напара. А ти откъде ли знаеш, че не е обратно? Може обратно ще е, примерно в газата на водата да има друг отделен свят, който да се кълни с
Така, Ние знаете ли как се казва? как се казва? Не, Яхова, да, точно. Давам ви сега има един друг момент тук, все пак учиме философия. Тая идея за Бога, първо е общочовешка представа, но тя е много... Понятието Бог е понятие на религията, нали? Философите го използват, но те си имат други думи. Значи в философията, вместо да кажеш Бог, ще кажеш абсолютна субстанция. Бог е абсолютна субстанция или сила, която е създала всичко. Творец, или философите пък имат такава дума, демиург на съществуващото. Сега ви давам един малък аргумент да видите как Аристотел колко ясно просто е обосновал невъзможността Бог да не съществува. Тоест, той казва така, да се опитаме да обясним как е възможно изобщо движението. За да се движи нещо, сега, между другото, той е основател и на физиката, нали? Аристотел. Той положил основите на много науки. Ето той е химикал. Нали? Сега като се движи, има нещо, което го движи, сила, която се прилага към него, нали? За да променя мястото. Това е ръката ми в случая. Нали? Всяко нещо, за да се движи, трябва да бъде движено. Отвън да му се приложи сила. Сега тази сила, която е движещата, тя сама по себе си се движи, нея пък нещо друго трябва да я движи. Не? Всяко движено си има за него движещо, а движещото от своя страна трябва да си има свое движещо. Нали? Последователност. Значи, нещо се движи, към него има нещо друго, което... И от това другото е от двето и така до безкрайност. Аристотел казва, в такъв случай, кое, да речем, да допуснем, че това е нещо първо. То от своя страна по тази логика и то трябва да има, значи има още по-първо. Това се казва лоша безкрайност. Никога няма да стигне до първо. И затова Аристотел казва, изобщо за да се обясни движението, трябва да махнем тази лоша безкрайност и да приемем. Че има нещо първо, което изобщо никой не го движи, а то самото движи всичко останало. Значи, спрямо света като цяло, тази сила, която е дала първоначалния тласък на целия свят, според Аристотел, това е абсолютната субстанция или Бог. И той нарича Бог вечен първодвигател на света. Бог като дава първи тласък на света и го оставя след това да се движи по собствените му закони. Не се меси, защото това е интересно да, примерно ако Бог почне да се меси в природните закони, както хората, когато Христос ходи по земята, те се искат, за да повярват, че е Бог, да направи някакво чудо, нали? Чудеса искат от него, а чудесата нарушават природните закономерности, нали? Добре, това последната как е снал, смисъл голям изрив всичкото движението до това, че са стъркали някакви иони. Как? Голям изрив създава всичко. Тази теория за големия взрив всъщност е точно научно потвърждение за сътворяването на света. Защото нищо не е имало. Защото не е имало, вижте, ако света се е саморазвивал, значи трябва да съществува в вечни времена и да преминава от една форма в друга. Обаче физиката, там теориите за това така наречено червено преместване, нали? Което доказва, че щом световете се раздалечават, движейки се в обратна посока, те са се събирали и в един момент са били в една точка. Нали? Всичко е било в една точка. Ето как нещата се свързват и явно имало е сътворение. Ето тогава представяш от това се много гледаш, защото всичко е било в една точка. Температура, те го обясняват, като си казват температурата се дигава някакви. И как в нищото ще има температура? Каква ще е тази в нищото да... Не гледайте ли ще? Не, това е интересно. Ще се получи там някаква квантова частица. Една първа частица се появи, която почва да се движи и около нея други се появяват. И как? Това е цяло чудо. Вижте, Има планети и камъни, имало е
ионни частици, такива те, Енергия. една в друга се сблъсквали с много години. Това може да се с създалите маси. За Аз не мисля, че произхода на света, произхода на живота, произхода на човека е три загадки, които ние не може, и науката не може да ги реши. Има хипотези всякакви, нали, теории, опити, някак си е станало и Това е щом въпроси, които водят до Дойде други нас въпроси, че е които станало. водят до други въпроси. А кога е извода? кое е доказано? Казваме време за че само. Да, знае се, че е имало, но как да бъде изтълкуван, да се обясни. Физиката ще даде една интерпретация, обаче тя не задоволява много хора. Примерно, вижте как той казва там някаква частица се била появила и какво? Как се е появила? Откъде? Да, това търсят. От нищо. И това е сътворение. Това не може да стане без намеса на свръхестествена сила, каквато е Бог. Да има друго измерение. Да, но това е в духовния смисъл. Нали, все пак трябва да има някакъв физичен смисъл, някакъв духовен смисъл. Вижте, има много, аз не знам дали вашата физика ви говорят, но има много велики физици, носители на Нобелова награда и прочие, които са религиозни хора. Айнщайн. И има една папска академия на науките, където е най-голяма почет, нали, да бъде избран някой от тия великите физици. Много от тях. Така че физиката си е една интерпретация, тя съвсем не пречи на това човек да има свои философски, такива и религиозни разбирания. Въпросът е кое обяснение те задоволява. Примерно ето за произхода на живота, един въпрос, нали, много сложен, има всякакви опити да се реши, обаче не знам аз дали не съм го казвал. Вероятността, вижте една жива структура да се появи, нали, тя се състои от разни там химични вещества и молекули и така нататък. Добре, как да се комбинират? Те доста съставки има на една жива молекула. Как, ако всичко е станало случайно, по пътя е така на случайно комбиниране на всякакви, по естествен начин, така да се каже, тия, които са се занимавали с статистика, са доказали, че за да стане една така случайна комбинация на всички необходими фактори, всякакви фактори, които ще образуват една жива структура, е нещо, което е толкова рядко и да се изчислили. Веднъж на толкова светлинни години. Веднъж представете ли си каква колосална сума е? Това не може. Това е непостижимо от ума. Значи толкова рядко. Това е равно на невъзможност. И само дават пример, който илюстрира. Ако беше възникнал по този начин живота чрез случайността, това би означавало, че в природата биха могли по естествен начин да възникват, примерно, двигатели на БМВ-та или самите БМВ-та да си възникват по естествен начин. Разбирате? Защо да не? Вие срещали ли сте някъде да... Значи може не означава, че ще се случи. Зависи. Колкото ще изкара, дето. Виж си кой номер си. Който няма никакъв, който отсъства по уважителни причини дълго време, ако седне преди академия да си направи изводите, дойде при мен, може да се оправи твой. Значи следващия път дали извод трябва да направя от тази тема? Мисля, тази дете писаха днес. Днеска, тук това е нов цикъл. 5 теми ще разглеждаме в него, колкото си изкарате точки. Тук могат те сами се го опровергават, защото толкова рядко може да се случи това нещо, че още да не е станало. Ето, веднага. Значи следващия път... А вие имате ли надежда някога да стане така? Защо да няма? От само себе си, като гъба, един двигател. Може да се радваме. Възможно е изхвърлен двигател в природа. Ето, намерих двигател. Бойка, искам нещо да
щом си имал мачове, така и други дойдоха, ще питаш кои теми са взети, седнеш, почетеш си, направиш изводи и ще го правя. Аз значи следващия път да ви направя такова. Тук ли те интересува? Двойка ли? Ако искаш да се оправиш, стоят 5 теми, дето сме ги минали тук. И 5 трябва да ви трябва да се позанимаваш. Не, справо следващото. Ако тук изкараш по-висока оценка, тя се оправя. Ами да, аз това им предвид. Значи на тази тема. Когато днес казахме нова. Да. Какво да напишеш точно? За другия път? Да. Темата там каква беше при вас? Защо съществуващо? Да. Какво трябва да напишеш? Като четеш там въпроси, какви има поставени изводи, да? Каквото си открил важно, нещо, каквото си разбрал, както си го разбрал,